Здравейте хора, аз съм Тео Геймси и днес отново играем Last Man Standing. Така. Сега това място не ми хареса много, не ми изглежда много добро. Ако ще малко че... Кое е това? Ано, това оръжие не ми гледа как добро също. Не съм сигурен това оръжие как стреля обаче. Какво? Това оръжие определено ще е добро. Къде бе, бро? Откъде се обадя? Той ти... Чачай. Тук има градче. Ай, сега стреляш, че да пресирате ме. Така. Имаме само 2 хапчета. Надявам се в тия къщи намеря нещо по... така. Окей. Нещо. Палатки. Да, човек. Точно на палатки, че така ще... Майко, как ме стресна този звук. Така. Аз в момента съм с средната броня. Така нека се чуете стреляе. Що изкарам килите? Добре, не е добра идея в момента да вървя, но... Опа! Съвсем малко ми изкликнах. Ето го там първи лева, бе. Избяга. Върни се! Не всяко проблема би. Сори, че вървя кликнал, но иначе ще ме чуе. В момента мисля, че няма идея. Ще разбере. Дап! Разбра. Има ново място, найс. Отбираме всичко, да видим. Как. Добре, трябва да се върна там, значи. Чай сега, че да не стане като него. Тук някой вечно стреля, бе. Стреля половин час. В оная къща е много добро място за... кампене. Не знам защото съм кампил. Там. Избе този.
Виж на ко съм. Локай хапчета. Окей. А, фак, снайперист. Еми... Се очакваш, че ще умра, също как предвижте ми. Окей, направи 2 кила, доволен съм. 39 завърших. Еми... Ще дигна хляба. Значи имаме... 20-30 патрола, 2 кила... 30% от тях съм улучил, 1 хедшот и 5 минути време за оцеляване. Чакай, той скрив само 5 минути. Окей, това бе всичко. Ако клипът е харесал, може да лайкнете, напишете интересен коментар, да се абонирате, ако не сте се абонирали, да споделите клипа с приятели. Аз бях Тео Геймс и чао!